Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Георги Василев се интересува от това колко педала има в модерните автомобили от Формула 1, 2 или 3. Има ли все още автомобили всъщност, които имат 3 педала? Не, няма. В крайна сметка всички болиди са само с 2 педала, а съединителя е зад вулана реално и се командва от пръстите на пилотите. Много пъти сме говорили за начина, по който се зацепва, по който се отпуска съединителя, колко важни са тези точки и по какъв начин пилотите оперират с тях. Иначе много отдавна вече не говорим за пилоти, които карат с три педала. Може би последните състезатели, които използваха тази техника, бяха някъде в началото на века. Рубенс Барикело, примерно, си спомням, че за разлика от Шумахер използваше три педала и трябваше да се научи да работи с два педала, което съвсем не беше много лесно за него, но още от годините в картинга голяма част от състезателите свикват да работят с два педала и в модерната Формула 1 изобщо не говорим за автомобили, които имат някакъв друг тип управление. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.